Извънредната епидемична обстановка в страната да бъде удължена до края на месец ноември, реши Министерския съвет. Пандемията от COVID-19 продължава да представлява тежка извънредна ситуация, свързана с общественото здраве в национален и световен мащаб. По данни на Европейския център за превенция и контрол на заболяванията, към 19 септември в света са отчетени над 30 милиона и 500 потвърдени случая на COVID-19, като над 950 хиляди са починалите. Удължаването на извънредната епидемична обстановка и прилагането на противоепидемичните мерки в страната цели намаляване въздействието на вируса върху общественото здраве и здравната система. Това е особено важно за хората с повишен риск от тежко протичане на болестта в условията на едновременно разпространение на сезонен грип и коронавирус. 109 са новите случаи на COVID-19 у нас. В Шумен и областта няма новорегистрирани. По информация на Националната информационна система, за последните 24 часа са били направени 3049 PCR теста, 3,6% от изследваните са дали положителен резултат. Повече от половината нови случаи са от две области. 30 са положителните проби в София и 25 в Благоевград. Потвърдените до момента у нас случаи на новия коронавирус са общо 19 123. От тях 4608 са активните случаи в развитие. Излекуваните са вече над 13748 души, от които 21 са били излекувани през последното денонощие. Пациентите с доказан COVID-19 настанени в болница са общо 716 души. От тях 31 са в тежко състояние. Медицинските служители с потвърдена коронавирусна инфекция към момента у нас са 1063. Новите случаи за изминалото денонощие при тях са 4. Общо 767 са починалите, при които е бил констатиран новият коронавирус. Двама души са загубили битката с COVID-19 за изминалото денонощие. Трима пияни шофьори засече шуменската полиция. Малко след 13 часа вчера между кръговото кръстовище и квартал Макак е бил спрян за проверка шофьор на лек автомобил. Зад волана във видимо нетрезво състояние е бил 59-годишен жител на село Дибич. При направения му тест дрегерът е отчел 2,40 промила алкохол в издишания въздух. Час след полунощ днес е бил засечен да шофира пиян и 36-годишен шуменец. Той е бил спрян за проверка в Царев Брод. Мъжът лъхъл на алкохол, а при направената му проба дрегерът отчел 2,48 промила в издишания въздух. Около 18 часа и 30 минути на 21 септември в Каспичан е бил проверен шофьор на лек автомобил във видимо нетрезво състояние. При направената му проба дрегерът е показал 2,50 промила алкохол в издишания въздух. Автомобилите и на тримата водачи са иззети с протокол за доброволно предаване. Откриват реновираната сграда на спортния клуб по шахмат в Шумен. Той се намира в сградата, където допреди две години се помещаваше Обединение детски комплекс на улица Панайот Волов. Припомням, че клубът освободи залата с младежкия дом, за да изгради съвременно оборудвани тренировъчни помещения, специализирана библиотека с компютърни и дигитални уреди, както и зали за презентация, събирания и турнири. Официалното откриване е тази вечер от 17 часа и 30 минути. Православната църква чества днес зачатието на свети Йоан Предтече и Кръстител. Според преданието в град Хеврон живеел свещеникът Захари и жена си Елисавета, братовчетка на света Анна. Двамата страдали много, че нямали деца, макар и в напреднала възраст горещо се молили да имат наследник. И молитвата им сторила чудо. Елисавета заченала и родила син точно както било известно на Захари от свети архангел Гавриил. Ангелът му казал още, че детето ще се нарича Йоан и не само ще проповядва идването на Месията, но и ще го посочи на хората.